Здравейте, драги хора от YouTube и Vlog, аз съм Nike023 и днес ще ви покажа едно лично сървърче. Ново е, нов факт и трябва да поканя хора в моята... Тук в моята къща ще бъде спаунат. Един човек ще участва за сега. В коментарите може да напишете който ме познава. Който ме познава да ми пише отдолу в коментарите и който иска, аз ще го приема в този сервер. И да, сега ще ви покажа. Ако погледнете на картата, тук е моята къща, е там, дете виждате. И там виждате едно малко, там има село, между другото. Там не е един мой приятел в къщата. Казва се Браток 2 и си ги протекнал нещата. Отворя. Ето, виж, той си написал Protect без Браток 2 и има алата по-мови. Нищо съм пъгнал с протека. Да. И това ще е от този епизод. Аз бях Nike023 и